Сега, там, Краси, покажи улицата. Виждате хора, които в момента обсъждат какви да са следващите стъпки на протеста, тъй като според тях това не дава резултат. Този тип на изразяване на недоволство. Казвам добър вечер на Галя, която ще обобщи какво се говори в момента. Добър вечер. Това, което се случва всъщност наоколо, е публична асамблея, която се явява нещо като основен орган на гражданското самоуправление, при което... Това са координатори във Фейсбук. Да, организаторите всъщност са свободни граждани, които свободно се асоциират в Фейсбук. Това са инициативите, които всъщност движат нещата, но общо взето хоризонтално... Какво планирате да направите още от утре? Нямаме много време, Галя. Извини ме. От утре планираме съвсем конкретни действия. През цялото време се планират конкретни действия, в случая разпъването на Палатков агър, за да бъдем чути. Къде? Тук, на Орлов мост. Къде на Орлов мост? На Орлов мост, в околността. Ще се реши конкретно утре от хората с палатките. Но се предприемат и различни действия, свързани съвсем конструктивно с конкретни промени, за да се раздвижат нещата, така че управлението да тръгне най-сетне наистина демократично отдолу нагоре и да се разчупи системата на авторитарно управление, което всъщност ни налага неща отгоре без изобщо никакви консултации с граждани, да не говорим за пряко участие. Добре, аз ти благодаря. Ще се видим и утре. Колеги, можем да обобщим, че наистина хиляди са в центъра на София. Разбира се, нито от полицията, нито някой от нас може да предположи или да се наеме с точната цифра, просто защото би било опростено.